Композиция, да. Да, и своята прекрасна композиция. А след това не зависи от нея. Браво. Браво, браво. Добре, добре изигра. За изключение на първата трудност, която за съжаление е много трудна. Висока буква над една точка, която за съжаление тя не може да направи както трябва, но всичко останало беше на много добро ниво. Много и отива и фанското звучение успява да предаде емоцията на южните ритми силовето и някъде в интернет прочетох, че хората, които гледат това съчетание, се сещат за Мария Петрова. Нещо от стила на Мария Петрова виждат точно в тази музика, в тази композиция. И това означава бронзов медал за Силвия Митева. Освен да се поздравим най-накрая с медал. Браво! Честито на Силвия. Заслужи си го. Сега потвърждение. Двете рускини. Силвия Митева. Ето това ми харесва в момента. Честито. Честито на Силвия. Чудесно.